try to run away from the things you need to say. My heart is like an open door. Десислава Иванова Донева, 34 години, София, певица. Десислава стартира своята професионална кариера още на 17. През 2000-та Деси се превръща в тотален идол за милиони българи. Има десетки издадени албуми и компилации, повече от 60 видеоклипа на 20 престижни награди. През годините Деси не спира да провокира медийното внимание, сборни любови, скандални приятелства, сензационни спекулации, реалити формати. Всичко това я превръща в една от най-големите звезди на България. Певицата отглежда сама своя син Майки и се радва на щастлива връзка с ММА и боецът Светлозар Саво. Десислава е поредната гост-звезда, дръзнала да прекрачи базата на картицата. Аз имам доста страхове. Страхувам се от високо, от тесни помещения. Въобразявам си, че няма въздух. Паяци, хлебарки, всякакви такива насекоми. Този дълъг ден, ти се връщаш пак при мен. Щеше да ми бъде приятно, ако бяхме заедно с Жени Калканджиева, с Азис, Емануела. Това са хора, които познавам от много години и по някакъв начин, може би това щеше да ми помогне да се чувствам по-комфортно. До някаква степен се радвам, че Радина Кърджилова вече не е в картицата, защото смятам, че е ужасно един човек, който чисто физически превъзхожда друг, да демонстрира надмощието си, и крайно отричам такова поведение. Изживявала съм го и не смятам, че е редно да си мериш силите с някой, който не е в твоята категория. Не знам дали е най-подходящия момент да си в едно реалити и да научиш, че си бременен. Аз съм била в тази ситуация. На мен ми се случи, когато бях на 21. Наистина бях объркана. Взела съм решението за себе си. Надявам се и тя да вземе най-доброто за себе си. Имам много силна интуиция, затова картицата да внимава. Ще го разкрия по интересен начин.